Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлава в нашия канал. Днес в рубриката ни с отговор на един въпрос ще направим отговор на следния въпрос. Ще ви потърси ли вашия любовен интерес за нов шанс за вашите взаимоотношения? Това е в ситуация на липса на комуникация, на прекъсната връзка, на скъсване, скарване и така нататък. Там, където нещата са приключили за кратко или за по-дълго. А сега ще разберем дали вашия любовен интерес ще направи крачка към вас, да очаквате ли нещо подобно или да префокусирате относно своите желания и мечти в любовен план. Разбира се, това е прочит на общата енергия, което означава, че не е вашия личен прочит и може да не отговаря за вашата физическа реалност. Ако желаете отговори за вашата физическа реалност, пишете ми на blessedlovereading@gmail.com или на лично съобщение в Facebook. А сега в общата енергия да видим, ще ви потърси ли вашия любовен интерес за нов шанс за вашата връзка. Не съм задала срок. Ако излезе срок, ще го изкоментираме. Ако ли не, просто проверяваме като цяло дали такова събитие ще предстои. Да видим, ще ви потърси ли вашия любовен интерес за нов шанс за вашата връзка. Това, което се вижда, е, че този човек по-скоро го виждаме в това, че страда, отколкото да си позволи да бъде щастлив. Страданието е избор в случая. Това е много важно да го кажем. Страданието е избор, защото той има вариант да бъде щастлив, да прекрати това страдание, да бъде с вас. Но в този момент това, което се вижда, е, че не прави този избор. Сега да видим повече в енергията. Както ви казах, страданието е избор. Този човек е в енергия на отшелника. Той се е затворил в себе си. Това, което се случва вътре в него, не остава видно за външния свят. Тоест, да кажем, че отвън има позата и маската на човек, който е доволен, на човек, който е щастлив, на човек, който едва ли не всичко си има. Това, което се вижда пред него е, носики тази маска, вътрешния конфликт в него е там и борбата с самия себе си е част от неговия път за лично усъвършенстване и израстване. Този човек осъзнато избира да е нещастен. Както ви казах, много осъзнато избира да е нещастен този човек. И въпреки, че може да промени това, като направи крачки към вас, той избира да остане в болката. Разбира се, за това решение може да се крият десетки и стотици причини. За всеки ще си е различно, но говорим за основното. Сам правиш избора да си нещастен. Сам избираш да се затвориш в себе си. Сам избираш да се правиш, всичко е наред. И сам избираш да не живееш живота, който все едно сърцето ти иска. До тук няма изгледи да ви потърси. Сега ще финализираме и да видим. Ще направи ли действие да ви потърси този човек и да подновите взаимоотношенията си.
ето, неговия кръстопът е тук. Тоест, то даже ти си имаш избора и кръстопътя през цялото време, но избираш да си нещастен. Ето, пак да е нещастен. Те всички гадни карти излезнаха възможни. За момента излиза, че нямаме 100% да кажем, нали, не, няма да те потърси, няма да ви се подновят отношенията, но на този етап това, което излиза е, че кажи речи 90% е сигурно, че той ще си продължи да си бъде в това състояние да избира болката, въпреки че в сърцето му има любов към вас, той избира болката. Не се вижда голямата картина, едва ли е просто защото сте се скарали или защото е инат. Има някаква по-дълбока причина тук, но имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 карти, които говорят за ужасно вътрешно състояние на изтезание, самоизтезание все едно. И другите ни една-две карти са свързани с избора да избереш любовта и да се отдадеш на желаното. Всичко останало е просто някакъв вид самоизтезание от негова страна. Още една карта да видим, ще ви потърси ли. Имаме тук енергията на глупака. Само се, но честно да ви кажа, това тук трябва нещо Вселената да направи, за да излезне той от цялото това нещо. Тоест, с лично решение този човек няма да ви потърси. Колкото и да се мъчи, няма да ви потърси. Обаче може да има някакъв елемент съдбата да инициира така събитията, че да се случи. Даже мога да попитам, ще има ли намеса на съдбата относно вашите взаимоотношения. Отново се появява, че някъде напред във времето ще има възможност да сте заедно, но това ще бъде страхотна битка от страна и на двамата, за да бъдете заедно отново, но и на женската енергия като цяло. Честно да ви кажа, при тези малки шансове по-добре е да префокусирате на този етап. Ако съдбата реши по някакъв начин да ви благослови да бъдете заедно, то ще бъде наистина по нейна инициатива все едно. Няма да е по инициатива на този човек. Ако чакате от него, шанса да се разочаровате е 90%. Затова е по-добре и по-здравословно на този етап просто да сложите хикс на тази ситуация и да продължите напред. Това, което мога да кажа, защото всичко останало е само 10% и то може и да не се доразвие в това, което очаквате като краен резултат. Това беше енергията, скъпи мои. Успех желая на всички. Бъдете здрави, обичайте себе си, за да бъдете и обичани. При желание за личен прочит ми пишете долу под видеото с контактите. Чао от мен, Blessed Love!